Добре дошли в нашия първи епизод на подкаст. Днес имаме удоволствието да ви представим един млад и вдъхновяващ талант, Джулия Ангелова, от театрален клуб Неочаквани завеси. Сцената за нея е не просто място, а пространство за емоция, свобода и откриване на себе си. Ще си говорим за театъра като преживяване, за магията, която се случва, когато завесата се вдигне. Останете с нас. Нека започваме. Здрасти, Джули, как си? Здравей, Миролюба, здравейте, драги зрители. Не си притеснена, нали? Ами, Малко. има нещо. Спокойно. Днес ще ти задавам въпроси за театралния клуб, понеже разбрах, че си много талантлива. Дано. Като нова, много бих искала да разбера откъде започна всичко. Затова, може ли да ми кажеш, кога да почувства за първи път, че сцената е твоето място? Всъщност, преди доста време. Аз в четвърти клас още реших да се запиша в театрален клуб. И обаче не провървяха там нещата. Нали, имаше репетиции, имаше забава. Да. С децата ли? С децата. Всъщност имаше и деца на моята възраст, по-малки от мен, доста по-големи от мен. Разнообразно. Да, доста. Имаше всъщност доста големи хора, имаше на по 20 години даже. Но там останах за около няколко месеца и приключих. И от тогава всъщност искам пак да се запиша. Но... Тогава си усетила, че нещо е тръгнало. О, да, със сигурност. Но нямаше къде. Да. Имаше надалече, близо до мен, до моя квартал нямаше и съответно нямаше как. Да. И видиш ли ти, завърших седми клас, идва в това училище и бум, клуб Неочаквани завеси и си казвам, ако като не гръм сега... от ясно небе, вика. Точно така. И си Да. викам, добре, ако не се запиша, аз колко много ще изпусна. Та записах се и никога няма съжалявам за това. Мое решение. Много звучи вдъхновяващо това нещо. Такова е. А имало ли е човек, който те е амбицирал и те е вдъхновил да тръгнеш по този път към театъра? Майка ми. Майка ми е този човек. Всъщност, когато разбрах, че тук има театрален клуб, и в същия ден отивам при майка ми и казвам, мамо, има театрален клуб. И тя просто ме погледна и ми каза, какво чакаш? Записвай се, давай. Точно. И записах се. Майка ми каза, радвам се за теб. Мисъл, сидам те гледам. Да. И така започва всичко. Добре, ти се записа тогава в Неочаквани завеси. Кога беше момента, когато разбра за Неочаквани завеси? Имахме един неприятен час география и той неочаквано беше прекъснат от едни невероятни хора. Те също са зад камерата и винаги ни подкрепят. Кристиян и Василена. Просто дойдоха и ни казаха за театралния клуб. Разказаха ни за пиеси, представления. И тогава всъщност не се записах веднага. Да. Тогава се записа едно момиче от класа ми. И реших и аз да опитам след това. Да. Всъщност, знаеш как станаха нещата? Първия път не се записах. Казах на майка ми, тя ми каза да се запишам. Но веднага не станаха нещата. Да. И по-късно те имаха пиеса. Ако не се лъжа, за Васил Левски. И когато това се разнесе в училище. А ти гледа ли пиесата цялата? Гледа ли? Не успях да дойда. Нищо. И това се разнесе в училище. И в същия ден аз просто отидох при това момиче и казвам, мога ли да се запиша, има ли места, възможно ли, как седят нещата. И същия ден отиваме пред актовата зала, виждам ги, говорим с тях и вече съм в клуба. Аз реално за клуба разбрах от тебе. Помниш ли, когато ми каза? Да. Аз бях седми клас за матурите, леле, ти каза, Миролюба, има театрален клуб в нашето училище. Ще кажа, човек, това тук е просто уникално.
Да, аз между другото наистина и аз много исках да бъда част от театър. Но точно като тебе няма къде, далечно място, финанси. така, да. Много скъпо беше, където гледахме. Наистина. Благодарение на теб и аз в момента съм в клуба. Добре. Вече си се присъединила, дошла си. Какви ти бяха първите впечатления, когато застана пред останалите на репетиция? Имаше ли някакви емоции? Имаше ли голяма доза притеснение? Чудех се сега как ще се представя. Също така се притеснявах от хората тук. Ти Беше ме срам. Ти поне не си ги познава, аз се запознах преди да влезам. Да. Всъщност единственото момиче, което познах, беше това момиче от класа ми и това за мен беше така доста притеснително, но пък всички бяха доста дружелюбни. Да. Всички бяха и много забавни. Още даже помня, и те вече бяха започнали да репетират Сянката на Балкана. И следователно мене ме включиха в тази пиеса. И още помня как седяхме в бекстейджа в една от съблекалните. Постоянно имаше някакви базици и беше много забавно. Да, така е. Играхме хора. Хората. Да. Беше страхотно. Супер, наистина. И аз мога да кажа същото. Но всеки имал своите трудни моменти. Ти преминала ли си през това? Кои са били твоите трудни моменти? Реално погледнато, трудни моменти много съм няма, но да, не съм сигурна даже всъщност дали може да се нарече труден момент, но минутите преди да излезеш на сцената, на която те гледат толкова много хора и очакват да видят нещо. Най-доброто от себе си. Да, от хората тук гледате, дошли специално да гледат тази пиеса и ти седиш минутите преди да излезеш на сцената и просто като как ще се справям. Ще объркам ли нещо? Няма ли да обърквам? Ще забравя ли думи? Да. Питаш всеки кога трябва да направиш това, кога трябва да кажеш това. Това за мен са единствените трудни моменти всъщност. Някога чудила ли си се дали това е за теб? Не съм. И си знаеш, че... Да, аз знам, че това е. Просто това сигурно се за мен, освен всичко друго, цял ден си на училище. Час след час, уроци след уроци, проверяване на домашни, да не закъснеш за този час, да закъснеш за музика. Забележки, похвали, ценки. Всичко. И просто в главата ти се... Просто се пръска, вече ти боли главата, вече ти искаш да си ходиш. И изведнъж ти идваш на репетиции и всичко ще. Така. Потвърждавам. Идваш тук, отпускаш се, базикаш с хората тук, репетираш, на такова отпускащо. Много разтоварващо. Да. Така че не съм се чудила сигурност. И сега, нали, си изиграхме пиесата. Имаме една седмица почивка. И ми е малко неприятно, че да сме на репетиции. Да, и аз. Свършваме часовете. И си ходиш. И си ходиш и пишеш домашни. Това е просто супер неприятно, но поне знам, че скоро пак ще започнем. Да, скоро. Добре, ти разказваш, че много неща са се случили, понеже аз видях малко по-късничко от тебе. Има ли някои забавни моменти? Няма как. Няма. Чакай сега. Стой, забавни моменти. Ми какви ли не. Постоянно има забавни моменти, но винаги, значи, на Сянката на Балкана. Това е такъв забавен момент, ето ми се запечатал в съзнанието, няма го забравям. Една от сцените трябваше единия да пада. Единия участник да пада с стола. И просто си в бекстейджа. И чуваш как Антуан се казва. И чуваш просто как се крещи и по едно време ще падне на стол и всички почват да се смеят. Мале. Да, и дори на представлението, когато падна, цялата зала избухна. Леле. Да, тогава колко хора бяха? Доста хора всъщност бяха. Беше се напълнило. Другия забавен момент на Чехов с една тухла. Видях и отзад. И си вика, каква е тая тухла? На една от сцените Кристиян трябваше просто да сваи тухлата и да тресне на масата. И други забавни моменти.
човек. Наистина не знам, те са безкрайно много. Безкрайно много. Да, мога да го потвърдя. Помниш ли, когато дойдохме с пижамите на Hello Kitty, аз и Антуан? Тогава за първи път не изпитах срам. Наистина тогава не ме беше срам. Понеже усещах тези хора, че мога да се отпусна пред тях и да просто да покажа себе си. Това е така, те просто правят така, че значи, първо, нито те съдят, нито те си подиграват, супер мили с теб, предразполагат те просто да се чувстваш все едно си у дома, все едно с твоите брати и сестри тук в училище. Буквално. Така че тук срам няма определено. Да. Добре, от името на клуба Неочаквани завеси, според теб, кое е най-неочакваното, което театърът е допринесъл към твоя живот? Най-неочаквано. Ами... Труден въпрос. Ами... Когато се записах, това, което не очаквах, е да има толкова смях. Когато ходех в 4-ти клас на театър, ами то театъра там беше силно си в казарма. Да, имало и забавни моменти, обаче повече ни се викаше. С ръководител ли бяхте? Да. О, разбираемо. Значи, той се викаше, беше си строго. Дали, не отричам, че има смях, но тук със сигурност не е толкова строго, но пък от друга страна си има дисциплина. Знаеш кога трябва да си сериозен, знаеш кога можеш да се регавиш. И това за мен беше супер неочаквано. И тук си мислех, че е като някаква казарма, но не. И ти си такава свита, викаш? Първоначално наистина, да. Преди няколко дни. Да, аз много не бях толкова свита. Или не си спомням точно първите ми дни, въпреки че бяха преди на мен беше трудно, защото познавах наистина само едно момиче, а и с нея не си бяхме някакви супер близките приятелки, така че ми беше лесно. Първите няколко дни, но като ги познаеш и всичко става после различно. Да. Добре, много хора си мислят, че театърът е само сериозна работа. Но всъщност има и много смях, нали така? Ти го казва. Потвърждавам. И аз. Добре, разкажи ми малко за веселата страна на репетициите. Ами, положителната. Отрицателно няма като цяло. Но, да. Много забавната част. Човек, не знам, бекстейджи. Там се случва всичко забавно. Просто сериозната част е ето тук, отпред. Но отзад си се смееш като ненормален. Тук си сериозен. Така е. Играеш си ролята. Така е. Точно 20 секунди след това отиваш отзаде при другите и почва смях. Да. Но, нали, не казвам, че е раздигавано всъщност. Има си дисциплина, така че... Има си дисциплина, обаче весело. Весело, да. А коя ти е любимата роля до момента? Чакай сега. Значи, имах една роля от Чехов. Играх така невероятната Симона. Бях играла прислужница. И аз трябваше да играя като супер надута, над всички всеки. Трябваше да правя едни такива среди. Добре. Бе. Точно така. Излизах с една точилка да налагам някой. Това ми е любимата роля със сигурност. Пък викаха ме, гонеха ме. Аз не бях така една надута. Викаш, няма да стане, бе, аз съм. Точно така. А как реагираха родителите ти, като разбраха, че си в клуба? Мама... много любов за тази жена. Мама винаги ме подкрепила. Винаги ме разпитва как минаха репетициите, кога ще има представление. Винаги ме подкрепила. Тате също, но мама си е мама. Мама си е мама. Така, мама си е мама. Да не забравя моята баба. Баба си е баба. Моята баба, тя просто, даже на първото ми представление, тя се разплака. Просто тази жена също винаги много ме подкрепила. Моята баба.
Така че много любов и много благодаря на баба и мама. И, Мале, аз също. и брат ми. Брат ми, той е другият човек, който също много ме подкрепя и много се кефи на Кико. Кристиан. Много му се кефи. И на Антуан. Всеки път. А кой беше баткото, който падаше с стола? Да. За Кристиан. Ма той много добре си играе ролята. Вечерта с приберно представление. Како? Много яки бяхте, много сте добри. Кога ще следващото представление? Искам пак да ви гледам. Буквално, да. Същата история. Да. И, нали, на Сянката на Балкана. Мама снима всичко. Да, абсолютно всичко. Брат ми това не спираше да го гледа. Една седмица подред. Всеки ден. Да, много се кефеше. Много е било забавно. Аз тогава учих за матури. О, милата. Помням си, слизам от сцената. Приятели, приятелки. Отивам при родителите. И баба ми, просто виждах очите в сълзите и баба, много те обичам. И да, и сестра ми. Леле, сестра ми, много просто всички хареса. Всички хареса. Тя е една малка душица. Туалетите. Да не пропусна един много важен човек. Моята класна, госпожа Новкова. На Сянката на Балкана, просто когато излезнах и виждам госпожа Новкова, и той е много спокойно. Просто с усмивката гледа, аз видях. Не, на миналата година. На Сянката на Балкана, да. Като я видях и просто толкова се успокоих. Аз много се притеснявах дали тя ще присъства, дали няма да присъства, защото някак се усещах едно спокойствие, когато я видях. А приятелите ти как реагираха? Когато каза, че си в театралния клуб? Миналата година аз всъщност излизах с една компания. Честно да ти кажа... Или ти казвала ли си им изобщо? Или да, казах им. Всъщност малко така не ме подкрепиха. Малко съм смечка го приеха, но това не ме интересува. Нормално. Щом това не е тяхното, това е моето. Моето си ще идвам, така че... Много ясно. Да, но моята най-добра приятелка, тя също е в театралния клуб. Тя пък много подкрепя. И всъщност това, че тя също се записа, също ми донесе някакво спокойствие. То реално аз я записах. Да. Всъщност не знам да съм ти разказала цялата история. Тя, нали, първият срок не беше в това училище. Да. Втория срок, като се записа, аз просто отидох при Кристиан и му викам, записваме още едно момиче. И отивам при нея и казвам, записана си. Как, кога, защо? Записах това. Записане си край точка, това е. Да, и тя също не съжалява. И сега се тъжим тук малко, че не сме репетиции, но следващата седмица. Да, и аз всеки път, всяка вечер съм се отблагодарявам, че и аз съм в този театрален клуб. Това е толкова хубаво преживяване. Второ семейство. Да. Описване. А какво ти дава сцената като усещане? Например, страх, адреналин, някакви чувства? Адреналин. Много адреналин. Много. Мале, много адреналин. Просто много. Прекалено. Както казах, няколко минути преди да излезеш, ти трепериш. Просто не можеш да мислиш. Това е. Опитваш се, съсредоточиш, да сетиш кое след кое. Обаче те единствените мисли в главата са, ще се справя ли, няма ли се справя, ще ги изложа. Защото тук тези хора, Кристиан и Василена, са работили, направили са този театрален клуб. На тях не знам наистина какво им е. Ние не можем да се оплачем, че ни е трудно. Те имат хиляда неща на главата. И първите при Чехов и при Сянка на Балкана тогава много се преснях да ме проваля нещата. Викам си, те хора тук сега са го мислили, репетираме. Това му и много адреналин. И трепериш и много. Понякога и някоя сълза. Малко. Повече притеснение. Ти си спомняш, че бяхме с такива роклите ни бяха малко по-разголени, нямаше дълги ръкави, къси ръкави, като потници. И аз тогава си спомням, че казах на Кико, мале Кикото, много студено ще бъде, как ще бъда с яки, аз не искам с яките. И каза, само, това не е възможно. Ти слизаш от сцената и целият адреналин от цялата емоция си дори потна.
Не вярвах. Не вярвах. Слезнах, бях потнал. Аз не знам, А тогава беше студено, помниш? Много студено беше. Ами, помня, че беше студено. Май парното по едно време просто отказа. Нямаше парно в училището. И той изведнъж се направо горещо става. Буквално. Не знам какво се случва, обаче толкова притеснение. Наистина, да трепери душата просто. И той ти става явно толкова от това, не знам. Добре, много деца смятат, че театърът е трудно изкуство. Ти какво би казала? Тук има някакво дете и него го е страх да се запише. Какво би му казала? Бих му казала, човек, ако не се запишеш, ти ще пропуснеш много. Да. Просто, реално да, колкото и да кажеш на един човек, не се притеснявай, това притеснение няма да изчезне, но наистина това дете, което иде, бих му казала, запиши се. Няма да съжаляваш абсолютно никога. Това са незабравими спомени. Това е една огромна тръпка да излезеш тук през сцената и всички да пляскат и да видиш усмивките по лицата им. Така че театъра е едно невероятно преживяване. Да. Едно трудно изкуство. То не може да кажем, че е много трудно. То трябва да ти идва отвътре. По-скоро. То не ти ли идва отвътре, няма как. Да. Представи си, трябва желание. Да, и представи си, дават ти роля и ти просто нямаш желание да изиграеш. Или, примерно, да не ти дърпери душата, преди да излезеш тук на сцената. Да. Какво правиш тук? Какво правиш тук? Просто... Аз пак ще намеся Кико, понеже първата ми, това на 8 ми беше първото представление. И аз съм такава, аз не се притеснявам много. Помня. И Кико тогава каза, ако не се притеснявате, значи има нещо, което не правите като хората. Не изпитвате чувства. И аз тогава дойде 8, помниш тук, където се оправяхме с коси, вежди. И това ще го разкажем. Вежди. Тогава усетих още много странно чувство за една секунда. Така ми дойде и спря. После започна да се пълни залата. Леле! Кико беше прав за пореден път. Не, тогава много се притесних. Корема. Да. Тогава и аз си дойде. Да ме успокоим. Всички от театралния клуб. Антуан, Виктор, Виксата, всички. Дори ти. И няма как, трябва да се успокоява, макар че помага, ама тоест трепениш се. Дай да разкажем сега за това. Подготовката. Подготовката. Значи деня на представлението. Тук не съм сигурна, гримьорна ли става, фризьорна ли става, магазин за дрехи, не съм за обувки. Не съм много убедена. Аз много багаж, макар. Значи преси за коса, гримове от 4-5 момичета, за кадрици, за големи, за малки кадрици. Големи. Гребени, дрехи. Спирали. Тук огледалата. Едните се гримират. Значи, едно момиче изправя косата на друго. Да. Това момиче пък се гримира. Друго момиче зад нея изправя или кадривината коса. Момчетата тук мъкнат някакви неща. Отзаде пък някой се преоблича. И след това отиваме, хапваме и вече почва да треперене. Да. И след това трябва да приберем всичко. Да отзаде. Голямото огледало. Забравям. Където го бях домъкнала. Да, то беше едно единствено. И аз с малкото огледало отзад на прозореца си цапах спиралата. Аз това не съм го казвала. Цапах си тук косата с спиралата и викам на Антуан, понеже аз бях в мъжката съблекалня. И викам на Антуан, моля те, изтри ми косата, и той с една сафетка в мицеларната вода държим главата и търка. И вика, то не се мие. То не се мие. Не. Чакай. Какво с мицеларна? Да. И аз си донесох клечки за уши и мицеларната вода сипва. Търка. То не се мие. Да. Така. И тогава, излизаме, мен косата ми е тук една бабуна от ръката.
И отивам да се... То няма нито огледало. Камо някакво голямо да има. Не. Всички бяхме заети. Тук на перваза си оставих телефон и тръгвам да си оправям косата. И си спомням снимките. Кои? О, тук Снимките. като снимахме ли? Да. О, да, това ще беше много яко фотосесията. Тогава камерата, там където беше застанала, си цялата фотосесия. Те не бяха пози. Чупки. О, всичко. Да. Сега като каза спирата, се сетих, аз тук си оправях косата, ми държах едно фенерче, защото аз трябва да си правя вежди, спирала всичко. Помня. И ми държите едно фенерче. Ето, да кажем, това е фенерче. Ето така. Да. И аз като почна наляво надясно намествам. И тъкмо да си изправя и косата, защото тук му съм си изправила. Да. Съм си изправила миглите, примерно. И то, какво стана? Къде я хванах тази преса за коса? Беше загряла 230 градуса. Като се опарих. Мале. Направо, Аз също имам рана. Не знам къде бях тогава. Може би тогава си оправила косата. Да. Ами, да, спях да се опаря пък. Мале. Абе, уникално. Ама поне си прави страхотно преживяване. Тия моменти са просто безценни, безкрайни. Никога човек не иска да свършват, ама и преценят. Да. И друго, то не беше след това, след фотосесията. Друга фотосесия. Да. Ами, поне успяхме да изрепетираме още веднъж, защото аз се бях пресенила, че няма да има репетиции. И след това поне си хапнахме. Няма да забравя колко пици, 4-5 големи пици. Не знам как ги изядохме. Аз изядох едно парче, понеже бях яла един сандвич. Много бях гладна. И само, изяждам си парчето и давам коричката на Антуан. И в следващия момент само се обръщам. Тоест, той се обръща. Той се натъпка пици в устата. И викаме, дай. Ау, ами, чакай, аз пък с най-добрата приятелка, като се връщаме от, не помня, май от туалетните. И виждам Антуан хванал май 4-5 парчета пици. То Антуан прави всичко. Не съм много сигурна. Точно какво беше направил. И почваме всички му пляскаме. Надъхвахме го да свърши по-бързо. Да, това също беше забавно. Много и то пък май точно тогава трябваше вече да събират хората. Да, то имаше. И това трябваше да се изчисти след това. Отпред имаше хора. Имаше ли? Имаше. Боже, аз не помня. Денко от 8 и да не забравим, бяхме с червени дрехи ние и момчета с бели. И нагъват пици. Аз направо си мислих, че тогава половината си отцапат от всякъде. Аз успях, едно сирнице успя да ми падне цялата рокля. Да. Оле! Добре, това съм го разбрала. Аз успях да се запазя чиста. Не, чакай. И ти се окапа. И аз се откривах едно петно. Ма от какво беше? Ясно, за мен беше от мен едно сиренце само гледам и не мърдам. Пада по цялата рокля. Ами, да. Поне момчетата успяха да се опазят. Аз не знам как. Да, бе. Ние деца момичета още повече да можем да се пазим. Те пък избелите дрехи. Явно. И така, според теб, кое е най-важното нещо, което театърът може да даде на едно дете, младеж, надежда? Всъщност дисциплина. Наистина. Тук знаеш кога трябва да си сериозен. Знаеш, че не трябва да се лигавиш. Защото има всъщност много разлигавани деца, и като им кажеш, спира правиш това. И те го правят. Продължават. Да. Всъщност, аз много пъти съм се лигавила. Наистина, признавам. Не съм била сериозна в някакви моменти, обаче в един момент знаеш, че всички са сериозни. Всички се опитват да направят нещо. Знаеш, че ако не си сериозен, ти може да провалиш много неща. Да. Тук, примерно, 20 човека са сериозни, репетират и ти си човек, който седи просто отстрани, се смее и провали нещата. Така. Съответно, ти знаеш, че трябва да спреш вече. Така че дисциплината е нещо, което сигурно може да ти даде театъра. Да.
Ами, когато излезнеш на сцената и чуеш аплодисменти, какво възниква в ума ти? Хм. Ами, първата мисъл, която ми възниква, също е успяхме. За пореден път. Ще ти ръкопляскат, значи. Тези всички репетиции са изтрували. Да. И сте постигнали нещо отново. И щом тези хора са дошли тук, отделили са от времето да дойдат тук, имали са желанието, в крайна сметка има и аплодисменти и усмивките на лицата. Да. Защото, нали знаеш, има хора, които просто си ръкопляскат и гледат супер тъпо. Да. Колкото да си различен. Но всъщност ти виждаш тези усмивки по време на репетициите, чуваш как се смеят. И ти се радваш от това. Да, ти се радваш, че си постигнал нещо, че си успял. И че тук това е цялото семейство, този целият отбор, който сме тук, са успели. И наистина първото мисъл в главата ми е успяхме. Направихме го. Аз като чух за така аплодисментите, си казах, че тези хора, които са дошли да ни гледат, са наистина приятели. Защото имаше много важни хора за мен в публиката. И за много те обичам, дори да си в Испания, ще те обичам винаги. Така. Има ли някакъв ритуал, който правиш преди да излезеш на сцената, когато ти дойде реда за представлението? Ами... Не да плачеш. Нещо малко, което ти носи късмет. Като талисманче. Не, такова нещо нямам. Най-добре сме така я наричам сестра ми, така че просто поглеждам сестра ми, отивам преди казвам, всичко ще е наред, ще успеем, ще го направим. И това ми дава едно спокойствие също. Да. А пък на ритуал, човек, това ще е много странно, ама просто като усещам, че нещо не е наред. Да. Или че ми избие на смях. Или че ще разплача. Или нещо такова. Виждате? Така, си повтарям една и съща дума в главата 3 пъти. Каква е тази дума? Това никой не го знае. Просто повтарям пате. Точно. Колкото искаш да помага. Не знам защо. Пробвай. Не се помага. Просто повтарям 3 пъти пате. Моят ритуал не е такъв. И ти ли имаш ритуал? Да, аз имам. Какъв е? Просто се моля. Ясно. Мисля, че някой ме беше видял. Да. И този човек, мисля, че беше Виктор, Виксата, ме видя. И вика: спокойно бе, какво се молиш? Ама просто ми беше много притеснително. Сега се сетих, аз, ти и сестра ми отзаде, като седяхме. Да. И като се притесихме. И аз просто рискам спокойно и почвам ще да се разплачам. И тебе те виждам, че супер притеснена. И просто така в полезрението ми се вижда как Виктор просто почва да танцува някакви неща. С Павел, нали? За Павел не... Да, и той също. И изведнъж се присъединява и Антуан. И аз просто се присъединя по едно време в полезрението ми виждам това. И почва ми става смешно. Да. И ти знаеш да ревеш, да се представяш, да се смееш и какво да правиш. Определено. Беше и това също така. Ето още един забавен момент. Да, моментите преди цялото представление. Да. Ти не знаеш какво ще се случи и как ще реагираш самият ти тогава. Какво? Не ти разбрах въпроса. Това не беше въпрос. Чакай, човек. Ако трябва да сравниш театъра с нещо друго, като спорт, музика, приключение, какво би било то? Сигурно с приключение. Това тук си е едно огромно приключение. Всички хора тук. Да. А какво би искала да постигнеш за напред, като цели? Или мечти? Бих искала да продължа да участвам в PSC и някой ден, нали, ако съм показала, че мога да направя такова нещо, да взема някоя главна роля. Това ми е така една мечта и бих желала тя да се сбъдне, но нали, за да това да ще стане, аз трябва да покажа, че мога да се справя. Защото това главната роля си е на много сериозно нещо.
имаш да учиш текстове, Да. да знаеш как да говориш, какво да направиш, кога, как. И да, може би това е. А ти смяташ ли се за талантлива? Ами, м- не знам, това всъщност не мога да се определя като талантлива, примерно, но някой друг може да ме определи като такава. Но за себе си не знам. Сравнявайки се с другите, примерно с Кико, с Фаска, Да. талантлива чак, не знам, не бих казала. Така, сега ще ти задам блиц въпроси, на които трябва да отговаряш с кратък или както поискаш отговор. Добре, слушам те. Така. Разходки навън или в мола? Навън със сигурност. Навън, с приятели, нали? Да, в моя е досадно. Любима храна? Суши. Суши. Повече време с приятели или семейство? О, това е труден въпрос. Ами, може би семейство, защото с приятелите ми се виждам всеки ден. Мгм. Пролет, лято, есен или зима? Ами, колебая се между зима и лято, но може би лято. Лятото. Да ти е топличко. Кола или колело? Ами, кола. Кола. Чай или кафе? Чай. Чай. Така, Джули, като за финал, какво би казала на нашите скъпи зрители? Бих им пожелала всичко най-хубаво, да си следят мечтите и съвсем скоро да очаква следващото им представление и да си донесат пуканки и напитки. Джули, много ти благодаря за това вълнуващо пътешествие зад колисите. Ти наистина показа, че когато човек вярва в мечтите си, всичко се получава. И аз ти благодаря. Скъпи зрители, благодаря ви, че бяхте с нас в този подкаст. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да го споделите с приятели. И също така, не забравяйте, че всяка мечта е крачка към нещо голямо. До следващия път!